Разговаряме с Камен Георгиев, един от най-опитните състезатели в България в света на смесените бойни изкуства. Здравей, днес преминахте Кантара. Малко остана до битката ти. Как протече подготовката? Готов си на 100%? Подготовката ми винаги била по един и същ начин. Дворазови тренировки, 6 пъти в седмицата. Проблема не бяха тренировките, също възстановяването ми на ръката, тъй като имах предстоната подобна, само имах контузия. И трябваше да внимавам при натоварванията. Това беше по-различно от този път. Готов съм да се бия, няма никакъв проблем в това отношение. С кой къде протече тази подготовка, на какво акцентира най-много? Основно традиционно подготовката ми протича с моите приятели, с които дълги години тренирам. С един от бойците, който също участва тук, Тони Маркулев, с Норална Змир Маджара, с Пео Мариновски, с Росен и Румен Димитрови. Спортивникът ти бе сменен поради контузия в последния момент. Това ще се отрази ли по някакъв начин на твоите тактически подходи в срещата и ще наложиш корекция евентуално? Да, задължително трябва, тъй като не можах, т.е. нямам никакво време и не мога да се подготвя за съответния противник, както си бях подготвил за предния. Така че ще започна по-предпазливо и ще чакам да видя къде ще се открия, да се чуваща неговата грешка. Какво може да кажа за Милош Данович? Намери ли негови клипове за срещи в мача? За съжаление не. Единственото, което разбрах, че е 3 см по-нисък от мене и е с нормален гард. Т.е. това до някъде ще му улесни, тъй като обикновено с хора с нормални гардове съм тренирал. В течение на матча, първи рунд, предполагам ще е разузнавателен, няма да се хвърлям бурната и ще преценя какво да направя. В началото на годината сме, какви планове имаш за следващите месеци? Планираш ли бой в чужбина евентуално, има ли преговори вече? Аз преговарям да от доста време с различни организации. Последното запитване беше от Франция с тяхна местна звезда. Казаха, че за март месец са намерили друг противник за него, но казаха, че следващата гала ще ме включат там. А в Румъния също има интерес от мен, обаче към мен. След последната им победа там казаха, че повече там няма с кой да се бият, тъй като това беше най-добрият. Аз бих последните им двама най-добри. 2010 и 2013, така че казах, че за сега, ако ме канеш на американски треньор, не е състезател. По принцип, преди битка не се правят прогнози, но ти би ли направил прогноза за своя матч, за ивента като цяло? Аз прогнози не правя, аз съм трениран, всичко при мен мисля, че е наред и излизам за победа. Вече прогнозата ще го оставя за зрителите. Благодаря и късмет ти пожелавам.